Стилът Бохо идва от съкратения вариант на думата Бохем и представлява типичен стил на обличане, вдъхновен от начина на живот на свободните по дух хора и хипита от 60-те и 70-те години на миналия век. А какво би станало, ако към дългите свободни рокли, етно-штампи и дървени бижута прибавим ярки цветове, палмови листа и тропическа атмосфера? Дизайнерите Соня Танасова и Силвана Данаилова претворяват един малък оазис на място, сгушено между три планини в средата на октомври. И така, с полъх на лято преди наближаващата зима, разказват за една нетипична колаборация между стиловете Бохо и Тропикъл. Откъде ви дойде идеята за това преливане от един в другия стил? Някой като чуе за първи път, вероятно ще си каже как е възможно тези два стила да се съвместят едно с друго. Очевидно успявате. Ами да, те наистина са съвместими от гледна точка на това, че в всичко това и в тропическия стил и в Бохо стила участват тези земни цветове. И двата стила са подчинени на естественото, на пъстрото, на цветното. Пъстри цветове участват. Бохо стила е нещо интересно, защото е доста колоритен. Като цветови съчетания, като въобще като изживяване, бих казала. Тази година решихме, прибавяйки тропическото, полъха от Индия, Сахара, дори от Ориента, говоря като предмети, като металния златен цвят и всичко свързано с Индия като цветове, жълто, лилаво, циклама. То е доста смело, но пък според мен изключително подходящо за Бохо стила. И вкарвайки тази екзотика, дори като цветя, в Бохо стила, разбира се, няма орхидеи, няма палмови листа. Вие виждате, че сетовете, които сме приготвили, са изобили от палми, много орхидеи. Много ми се иска да ми покажеш този сет, който сте направили със своя екип. С удоволствие. Виждаме, че сме съчетали много различни стилове, материал, както ковано желязо. Ковано желязо, това може да се нарече, да кажем, че е индийски мотив. Бурето, което е дървено и е типично част от миналото. Стария дървен скрин и масата са в Бохо стила. В същото време са украсени с много палми. Съчетаването на двата стила се оказва изключително желано от много сватбани двойки през последните години. Включително и сега, през този никак не лек период. Тази година беше трудна за всички двойки в цял свят, но успяхме да направим почти всички сватби. 80% от сватбите се състояха, въпреки забраните. Септември месец беше доста труден предимно за нас, защото трябваше да правим по 6 събития в седмица, което трудно се постига, но благодаря на целият наш екип, справихме се блестящо. Ако не сте планирали сватба, Бохо Тропикъл е подходящ и за всякакви други събития и най-вече за хора, които искат да носят навсякъде със себе си лятото. Симона е облечена с една прекрасна рокля, подходяща за нашият Бохо Тропикъл. Разбира се, роклята не е булчинска. Виждаме, че това е разкроена от куприна, което е задължително за Бохо стила. Куприната, естествените материи са задължителни за нашият стил. Тя е облечена в циклама, подходяща за сета, който представяме в момента. И разбира се, Бохо Тропикъл е стил, който може да се използва не само в сватбите, а и в различни партита, юбилеи, много други тържества. Романтико в един малък тропически остров. Разбира се, това, което току-що каза Соня, това, което виждаме, може да бъде сътворено на различни места и
може да и тропиката, и освободеността може да си я пренесем навсякъде. Знам, че сте ми приготвили и на мен нещо, така ли? Естествено! Добре. Разбира се, ще се съобразим с духа на булката, с нейните желания, разбира се. И без младоженец ще стане нова. Добре. Имали сме и такъв случай, но беше екстрена ситуация. Това е една рокля, типична за стила, за който говорим. Асиметрия с флорални мотиви на едното рамо, в долната част е разчупена с волани. Нарекохме Boho Tropical стилът нашето откраднато парче лято на прага на зимата. Както и усмихнато намигване към всички, решили да заменят класиката с едно малко по-смело решение. Аз си мисля, че независимо, че зимата чука на вратата ни, с всичко това, което има около нас и с роклята, с която ме облякохте, спокойно можем да си вземем лятото в задния джоб и да отидем на Boho парти. Какво ще кажеш? Точно така. Отиваме на парти. Нека партито започне. Сега! И аз мисля да си вземем лято в задния джоб и след 20 минути да отидем да почиваме и да пием шампанско, но до тогава имаме още какво да кажем. Имаме много неща да кажем и да покажем, Гала. Кое е най-важното, ще го покажем ли най-важното? Най-важното ще бъде показано, разбира се, Георги. Естествено. Кога? Е, след рекламите. Веднага след рекламите. Аз ще остана. Чакам.